И здравейте на всички, аз съм Ани и както виждате днес ще играем с шината Skywars. Та преди да почнем ще вратим едно Mystery Box. Окей, няма за пита. Така, Command Green Mode, тъпи работи. И ще вратнем малко колата на кътсто, нали? Защото ни липсва кътсто и ще го вратнем. What? Cannoneer kit. Охо, нов кит. Супер. И Mining, in the Quad Cage. Това го имам, да. Тъй. Нали преди да почна, мисля да си купа за ранкет кита, нали? Iron Sword. И сега ще chest play. Тук, нали, да избереме яко е киче. Нищо интересно. Айте, той ще си купи хора. Сега нали го имаме, би трябва го имаме. Ако го нямаме ще садна. Нещо сървъра ваги последно време. Diamond Sword. Окей. Тъй. Нещо лага, както виждате, но надявам се, нали, не съпва много. Нали сме си взели кита, окей? Това ли е кита? Окей, тук къде са честите таки. Те не съм играл това време с Skywars. И да. Тъй правим си на меч. Тук два честа ли има, не? И направо разрешваме спона. Ядем голденката, нали, предварително. Така леко. Окей. Супер. Вау, тук щях се фъля хора. What? Не мога да слагам блокове. What the fuck, Hypixel? Kill price. Тъй. Ако чуете някакъв шум, това е сестра ми и майка ми, нали, съжалявам, нали, но какво се прави. Оня си е на острова. Мета машина редженки тим да вземат долни тайтани. Keep power and luck. Спитка, няма да откажа. То ще не е Z. Окей, то се опитва да прави нещо. Ще скачим горе хора да го бутнем, защото не ми харесва какво прави. Сега ще го ръшнем. Те пак стри. Окей, не спира да стри този пич. Ще го ръшнем, но той сега ще ни бутне и, нали, да ни убие. Окей, са на стрели. Окей, фишинг крут. Ще го застреляме малко, нали, снайпер. Тъй пич, качва се и ще не напреше. What the fuck? Окей, има снежни топки. Окей, често се рафиниха да има ендерперла, да има. Което е супер. И сега следно ще го ръшнем. Първо ще го сцели малко сока. И го ръшваме и го убиваме. Той е лагна. Май спорт на някъде. Окей, бихме хора. Първа игра, първа победа. GG. Добра игра се получи. Кит е ефективен смисъл, защото мисля на меч. Супер. Така направо ще играем още една игра. Окей, на този мап сме. Взимаме си чампион кита и делаем вън.
Да, ако съм, нали, мисля, че съм казал, че нов скин, то вие сте го виждали, да. Но да, окей, тук моля направо да щупа честете, защото в смисъл нямам време си губа времето да отварям и да взимам. Да, много съм болен. Надявам се това да не е проблем. Окей, трети левел, защото ми се едно меч. Тук имаме каскет. Не каска, а каскет това. Тук ядем той и правим той, за да стане той. Сега тук той. Окей, тук е той. И тук ще го той. Окей, той не е взето. Окей, остана той, а ме страх се бия с него, защото има шанс да го убие. Да, той е много по-опи от мене, тъй че ще ни вземе. А както и да е, той ме не иска си бия. Да, взима ни определено. Уа, то се запали. Не. То на колко стана? На половинка. Да, хора, това ще беше добра игра. Още една игра. Пишем една луха. Он е много гаден абсолютно. Това ми е гаден. О, почнахме. Охо. Добряйте ми. Така сме по-хитри. Ай, супер, че ми даде такова. Супер, thanks for enchantment. Тъй не ми даде енчантинг потали, което е много лошо, хора. Ялаху! Добре, как може да не ми даде енчантинг потали, бе? Окей, той имам същия кит, пича. То пича има енчантинг потали. Не е честно. Тук няма ли често? Аре, идва. Вау, той е килаура. Вау, той наистина беше килаура, хора. Мисля, че беше този спич килаура. Не, але карай както и да е. Последна игра. Съжалявам за този звук, ама сестра ми просто спира. Снимам клип, кажи хай. И пак няма енчантинг потоки, което е супер. Тук можем ли да разрешим това? Пич, ти няма строиш. ФПС, лай. ФПС. Не! Окей. Разкъс. Окей, сега тия ще се сбият. Окей, това падна. Шот, това не ръчно. Това не е на добре. Yes! GG. Това беше също добра игра, хора. Още една победа. Играм последна игра и спираме клипа. Този кит е много добър. Нали, поне на мен. За мен е добър. Така пукам пръстите. И почваме. Да вземем тази игра. Please enchanting. Yes, имаме enchanting ботали и да фактно шатме се на меч.
което е супер. Тъй. Още ме е страх да ходя на спалня. Да. Тъй. Окей, то са ще го ръчнем. Окей, то не може да се бие. И аз не знам. Окей, убихме го. Така, окей, каската му. Тоест нямаше шатнес меч, бих си направил шатнес 2 меч. Шатнес 2 меч на ранкет, което е добре. Окей, то го подпалихме. Ми изгоря хаята ми, аз нали хора се опитах. Шет! GG, то ни бутна слабака. Да хора, сега ще въртим кътсто. Аре, къци. Аре, не мога да отворя, бе. Така. Добре, това не го ли? Не искам по 40. Тъй. Съжалявам за звука, но навънка минава една машина, нали, снегори. Вече си снега, съжалявам. Ако го чувате, така, скот китстин го имам, не чуете аркити го имам, така, всичко имам. Да хора, това ще бъде клипа, надявам се ви хареса, ако е така, дайте ме повече нагоре и се абонирайте. Чао!